боже, с това ли ще играем, бе? Айде, ще е розова. Човек, играме с... Розово. Играме с коли... По-старят баба ми, сигурно, просто. Ау, това е... И с това розово, да не да ти върви. Абе, той е тука, тук, що ли си? What? На мен нещо... Ама ми се привидя. Защо? Те же ще върват след мен. Започваме с нещо много откачеро, дето няма да прилича на нищо. Така, султани, my friend, гледайте какво става. Таратайки от минало поколение. А имаш емотиконки, много ясно че имам. Така. Let's do it! Брррм, абе тия са били бързички, бе! What the fuck? Човек да не повярва. Ох, защо имам проблем? Не! Не ме бутайте! Не! А така, отиди! Отиди в ада, отиди! Аз имам лек проблем... Да знаеш там... Чакай, че сега ще ме бутнат! Да знаеш там, че после трябва влезеш. Добре, ще помогна с което мога. Дай му! Аз което можеш, тук ще има... Леле, крипър ли? Мм-мм. Бягство. За оград... Не, къде ме вкараме, брат? Те повечето са така. Чай, така ще направя сега да ме мога да разбирате. Оле боже, с тия коли ще е пълен ужас до края на състезанието. Кога почнахме? Преди половин час. Еле... Защо ми трябваше да го пускам? Не, къде влязох? Ама... О, боже! Шесто място. Това ще е късмет... Леле, пич, как те бъгнах? Как го бъгнах? Мале, човек! Това влязох буквално в него, го изсвърлих като... Букука се едно и си изхвърлям. Даже не го толкова злобно не го изхвърлям. Ти па със злоба ли го изхвърлиш? Е, някой път, като има нещо стъклено. Със злоба... Точно стъкленото със злоба. Еми... Тука ще е Epic First Person. Уу! А, добре, направих положението. Ох. А, няма да е чак толкова епик. Не ме бива с дрифтването. Леле, то спич, какво направи, бе? Той от нищото направи нещо. Е, това е човек. С качества. Взимам някакъв миризлив буст от тоя. И сега ще се опитам... Да го прецакам, ама... Се забих като пирон в стената. Не, ама... Това пич нещо ми бъгна. Е, сериозно. Това е кола пирон, човек. Грам не отскача. С енторното направо като... С едно в... Желез удрям или на батута. Това... Като камък. Не, абе, пич ти! Отрови живота, бе! Не си спрял да бъдеш пред мен и да се бутам в тебе. Пак ли бъгна ли? Леле... Добре, някакво си измъкнах. Това чудо не завива. Мале. Пълна катастрофа. Ох, и тука как няма мантинели. О, добре, влизаме в тунелче. Влизаме в тунелче. Живот. Това ми прилича на Vice City. Ужас. Така като гледам графиката. Пале боже. Връщаме се на... Грозно. Питате кой ранг си на CS. Нямам ранг. Нуп. Едно. Главно Н. Леле! Какво стана, бе? Не, това чудо няма спирачки. Ето тука са си... А, човек, това чудо няма спирачка, ако ги разстрима. Лети като... Казах ти, че ми е бъгнало. Ресни го. И си казал, че с дрив ще ти е по-лесно. И аз ме закъм на дрив. Завиваш рез. Ай, какъв дрив е, това чудо няма спирачка.
Аз не мога да дрифтвам, това е проблема. Аз мога, обаче не и на GTA. Ти пашото, къде другаде можеш да дрифтваш? Еми, преди като играх Need for Speed, горе да го ги умеех. На някой път ми върже, някой път не. То се отаря главно за дрифтване, ама аз като не го мога. Е, четвърто място от 11 човека, при това, че с такива коли грами, с такива простоти. Еви дрифт, гей, тако правя. Нищо. Играл ли си CS 1.6? Повидата ми живот е там. Да, кемпя на Dust 2. Или на Aztec. Колко чекпоинта? Мали, това има още много. 5 минути го мъчиме. Ще го измъчиме до края. Спокойно. Добре. Ти тук колко ще правиш GTA? Еми, това е едно от тия ще после. И... зависи... Чето 7.5 за това. Аз сега ще дойде. Добре. От колко почва стрима? От 7? Ох, тук едвам карта кола. Не! Забих се. Опитам се да чета чат, обаче... малко трудно така. Ох, тука хубаво, че има някакви огради. Леле, отскача. О, довиждане! Момент сега и аз да не си кажа довиждането. Не. Трета позиция. Добре. Често, тая кола... не е за мене. Дайте ми зенторното! Ако знаех, че с такива коли заобщо нямаше да пускам. Ужас! Не! Ай, това да не е такова за ски, бе! What the fuck? Нараво надясно. Като пумпал. Оле, през камъните. Леле. Добре. Още малко остана. Сега трябва да настъпа на края вече. Добре, бе. Ехе, то спич отиде в реката. Не успя да вземе завоя. Еми, трето място, трето. Айде. Финиш лайн. Бичес. Бати пауър. Оле, ти това не си го карал от толкова време. Да, той е фанал ръжа, тук гледам. А преди беше, о, това ми е моята любов, само него ще карам. И взече ръждаза. Дай му! Търното даже. Леле, къде пак ще минаваме през... о, боже. О, боже. Пак през някакви... планини, тука чудеса. Апокалипсиси. Леле, мале, къде скочих? Защо, бе? Защо се мене ще ме качи? Ай, брат, ти си взел... ти сериозно ли ще вземеш мотора, бе? Аз тука малко мога да я помамя, съжалявам, ама... ехе! Don't touch me. Някой се опита да ме избута и много мазо да ми помогна. Благодаря. Нататък. Very hard. Аз на това не виждам какво му е very hard. Аз тук няма да рискувам, ще си мина по пътя. Леле боже, ей това май му е very hard. О, добре, не се разклёках. Супер. First place! Дали? Дали? Леле боже, рампички. Уу! Леле мале, как ще се размажа?
Не, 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 сер... не, долу се размазах! Fuck you, игра! Това... Добре ли си? Това колко мазно ме прецака! Не! Не! Блокче, тъпо! Добре, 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 добре! Кво правиш, бе? Ай, той ще го... Респаунай! Не, стой зад мен! Стой зад мен! Ле, това е такова напрежение да играете състезание с мотори, когато... Трябва да сте първи! Не, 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 не! Добре, добре, добре! Два чекпоинта! Успокой се, бе. Finish, I'm bitches!